и те обичам. Пред тебе само аз се миличам, откривам светлина и те обичам. Като всяка една майка, ще кажа, че моето дете беше най-прекрасното. Но това биха го потвърдили неговите приятели и близките хора около нас. От малък спортуваше, беше много весел, много забавен. Винаги беше готов за лудори. С футбол се занимаваше и до последно беше голям футболен запалянко. Харесваше Левски, харесваше мотори и всъщност на 17 години купихме мотор с идеята, че след няколко дни ще вземе книжка. Всъщност той имаше книжка за мотор, но за по-малките кубатура и денят, в който всъщност катастрофира, сутринта беше на шофьорските изпити и листовките си беше минал и всъщност оставаше му само кормуването. И вечерта се прибра вкъщи, вечеряхме и към 7 и нещо излезе от вкъщи и не се прибра. Беше излязъл с приятели. Аз беше към 11 и нещо, някъде му звъннах, за да му кажа, че си лягам и да го чуя. И телефонът му беше изключен. Първоначално, нормално, помислих, че просто му е паднала батерията и се обадих на един-двама негови приятели да ги питам какво се случва и дали знаят нещо. И съответно в 12:01 минута ми звънна телефонът. Негов приятел ми каза, Алекс е катастрофирал и обясни ми къде се е случило това нещо и ми каза, идвай. Единственото, което попитах е как е Алекс, добре ли е? Той ми каза, не знам и аз пътувам натам, всъщност всички са знаели, но не са събирали смелост да ми се обадят. Пристигнах на мястото, където се оказа, че камион кара на главен булевард, завива по странична улица, но за да не прави излишни маневри, защото ако е продължил 100 метра напред, просто е можело да обърне и да си излезе по нормалния начин. Вместо това той решава да направи маневра назад през нощта на неосветен булевард. Прави маневрата, при което цялото шосе на Алекс пресича и половината от шосето, което е срещу положното движение. Алекс с негов приятел карат с два мотора
И съответно Алекс се отречелно в а, тир, всъщност е тир с каращ ходове и загива на място. Когато отидох, просто него вече го нямаше. Там животът приключва. Не само неговият живот, животът на родителите му, животът на цялото семейство, защото всичките нормални неща, които се случват в едно семейство, когато преживееш такова нещо, когато в семейството се случи такъв инцидент, целият живот се преобръща. Не искаш да идват празници, не искаш да се събуждаш, вечер не можеш да заспиш, защото мислиш само за това. Сутрин се събуждаш с тази мисъл. Просто спираш да съществуваш. Просто не живееш, ти само съществуваш. Това е историята на Алекс. Да помислят за себе си, да помислят за това, че за секунда се променя твоя живот, променя се животите на всички около теб и че не си заслужава. Не трябва. Егото е нещо, което трябва да го забравим изобщо като усещане в България. Защото когато ти се случи нещо такова, то много те приземява. Разбираш колко много неща в този живот просто не са важни.